И здравейте ви, Бокс YouTube. Ние сме Здравейте, Дарян. Бокс. Тук ще правим... Това е втори епизод на Survival. И продължаваме където бяхме стигнали. Чая да направя торче. Аз имам. Направих си. И влизам навътре. Той ще дойде после. Е, тук имаше едни въглища, ги изкопая. Чакай. Взема и аз ще влизам навътре. Човек, пръсвам на този стек черпак, много як. Къде си сега? Намерих торч в пещерата. Оле, този другия идва, влизал е тук преди нас. Еле, бе? Ей, един скелет. Кажи му да ни бара, тук ще го бием. Да, ако се чуете защо имаше такова в пещерата, един друг играч влиза. Преди нас сигурно е сложил. Къде се намираш си? Си... Надолу ли си слезал, бе? Не, Чакай, че тук един паяк ще ме уби. Ихи. Аха. Убима, човек. Да. Да. Им честито. Пиша баки готово. Бетик. Ма намерих малко въглища тук. Само едно. Работи ли бека? Да, работи. Да, и работи всичко. И тъпия паяк ма гледа още по-тъп, човек. Слизам тук надолу. Някакви мини. Да ти еба паяка. Това говориш глупости. И ще я мре, бе. В ефир сме. В ефир сме след Намерих 6 Айран. айрон. Къде си, бе? Къде? Къде му съм мината? На къде? Тук видях да си слага торче, добре. Пристигам. И то бая голямо е. Да, той е някакъв така супер пукано. Още айрон. Запази ми малко, а? Ти си намериш цяла пещера тук и ти. Дрисък. То само две. Що я изтриваш? Добре. Миху. Дай намерих още айрон. Индата. Та пляскат. Ти пеща. Аз па се върнах, човек. Бах ти за лутаното тук. Мога да намеря тук 4 часа. Тук лияни, торчове. Да. Я има сам кой има. Някой крипър да ми излезе. Да, но и тъй зиди там. Да, бе, да си изгубя, имам 12 айрон. Нека. Добре, аз се завъртя в един кръг, човек. Идиот. Просто так. Насам няма нищо да знаеш. И стана тъмно между другото. Аз не знам къде съм, ти ми говориш, не знам. Телепортни се при мен, Съпортна ме, то ми писна. Идва и чакам те на едно място даже. Къде си човек? Двам. Майди. Олеле, къде си слязал? Те насам не съм идвал един скелет. Прибих го направо. Аз тук видях. Дали не можем да вземем демидж. Ще копам тук. 22. Ще прекопваш ли? Ко 22? Кол. И насам няма нищо. Веднъж бях намерил 10 диаманта, човек. Чуле, тук няма нищо насам. Даже 15. Трябва да се връщаме отгоре. Няма да се връщаме, бе, тук има. Няма нищо вече, обиколих навсякъде. И сега ще намеря, ще виж. Търся, аз стоям горе. Ама аз не знам къде съм в момента, за да се върна. Чакай сега. Ела ще намерим. Просто ще се върнем в къщата. Да, ще напишем там. Той е къщата, не се чуете какво е. 44 между другото. Тос пък намерил 46 въглища. Да. Да.
Ти пък откъде се взе, бе? Мани са. Тук ми се стори, че има... Тук, що не е осветено, тъмно. Беше светло и... Трябва да си направим... такова обозначение. Къде сме минали. Няма да слагам торчове. Ам пак не става. Тук някакво яко. Та има някакъв друг ход. Тук май има още един. Дай го. Абе, не ми трябва тези тъпите въглища. Намерих въглища. То и аз намерих, ама не е там работа, трябва ми айран. Да, ама нали въглища ще трябва сега да има там да си печеш глупости. То може и с дърво, нали, ама? Да. Его, айрана, его е, айрана. И 50 спирам клипа е. Чай сега прекопам тук айрана. Кой е Иванки? Изтри ли е изобщо? Човек, нали знаеш, че записваме? Сещам се. 41 човек. Смятай. Да, бах ти 41 кол. От една жилка. Кой е като тебе? То с колко беше намерил? 46. Не можеш го мина. Но. Аз колко намерих? 41. Ех. Слабо, слабо. Тука ровя. Долепено ли е? А? Всички е кол долепен. 40. Да, бе. И ти да беше и с аеро на диаманти, а? О, да. Да, Особено. 54 диаманта. Колко са ти? Сигурно има още тук май някакво па е. Че аз тук търся. 64, 7. Имам бая. Кол не ми трябва вече. Знатен лек иdiot. Багдото Още 4 минути и спирам. Втория епизод. Окей, шеф. Ще запишем трети. Ти... Къде бях сега? Тук ти имаш някакъв друг ход май. Още един. Няма смисъл. Бах ти хитрото направено. Кое бе? Че вървиш си и минаваш от друга страна. Ама за кое говориш? Тук в мината. Ти още ли си в и голямото? Аз вече копая надолу тук. Да им докъде мога да стигна. Омага, човек. Умря ли е? Някакъв тъп крипър. Добре, че нещата ми са тук. Не бе, отивам и се обръщам. Той е зад мене. Аз не можа да се усетя даже. И ти направи един трол фейс. После ще го видя на записа. Бах ти от гофрена, човек. Нали? Чай се оправя нещата. Хора, следете ни канала. По-скоро профила, деде. Аз съм с нов профил. В YouTube е канала. Ще качваме всякакви интересни клипчета. С survival и creative мод за този сервер. Да. Сървъра е доста развит между другото. Да, ще има и клипче на сървъра там. Да. Който види. И правим 3 години с... Между другото, ако сте виждали профила Искрен 96, той сме ние пак същия сървър. Само че нов профил в YouTube. Защото не си спомням паролата на стария. Случват се такива работи. Те още 2 минути и спирам. Окей. Мога да направим някой туториал. Зомби. Добре, че има бек команда, защото иначе много тъп. Правилно. Това да имаш букет сервер.
О, его айрана, бе. Аз не съм намирал скоро, ама Пребарах 8 айран. намерих някаква пещера, ето където и влизам. Сега сигурно ще има. Със сигурност. Някак да няма ран. По някакъв път в пещерите има и диаманти, ама по-надолу. Как говоря за него, той пред мене. Нали? Ей, хоп. Ай, 5. Ти колко имаш сега? Общо ли? 15. Да. Без да съм изкопал този. Аз имам 12. Тук да няма още някъде. 5 взех ли ги? Добре, няма. Имам 17 общо. Като събрах този. Браво си. Щупих 2 кирки вече. Една Аз- каменна и една метална. Аз метална не съм чупил още. Сега съм с третата каменна. Ох, свършва ли бе, бах ти? Еми ще правим сега трети епизод. И 50 спирам клипа. Ще има трети епизод със сигурност. Някъде няма. Съвсем скоро ще го пуснем тоя. Да, и чао. Айде чао.